Марко? Джони? Добре дошъл в революцията, Джони. Кой си ти? Значи си още жив. Ти не ми отговори на въпроса. И откъде взе тази шапка? Явно не ме помниш. Бях толкова незначителен за теб. Поне доколкото знам, вие влязохте с брат ми да ме измъкнете. Поне това е нещо. Чакай малко. Ти си работника? Виждам, че са променил. Да. Когато избягах от тавана, бях принуден да се дам това. И явно работи. За 4 дни всички ще сме свободни. Това е шапката на Марко. Той къде е? Марко. Той си загуби живота преди година. Какво? Как? Как се случи? Не се прави неизненадан. Все едно ще да направиш нещо, ако беше там. Съжалявам за бати. Той ми беше добър приятел. Когато бях в клетката, осъзнах нещо. Това трябваше да си ти. И кой знае къде е гангстер. Не е ли с теб? Не. Търсиме го навсякъде. Първи до 6-ти етаж. Даже стигнахме до 8-ми. Никаква следа от него. Не си тревожи, работнико. Няма нужда да се притесняваш. Именно лъжа, което може да спре шефа. Не, Джони. Ние вече не ти искаме помощта. Какво? Всеки път, като се намесиш, проваляш всичко. От първия ден стана служител на месеца. Аз бях бесен. И когато избяга от сградата и ме изостави... И аз имам проблеми, с които да се разправям. И аз моите, но това значи, че няма да помогна човек в нужда. Може да останеш за нощта. Но утре да те няма. Той вярно. Шеф е. Вау! Това ли беше великият Джони Бомбони? Да. Не мога да повярвам. Трябва да му взема автограф. Извинявай. Подготовките са почти завършени. Ще може да атакуваме след 3 дена. Добре. Колкото по-рано, толкова по-добре. Шефе, защо толкова много мразиш Джони? Той е егоист. Това е. Хората и те са с минуси. Не само доходите. Ти не беше там, за да разбереш как ме изостави. 2 пъти дори. Заради това загубих брат ми. И аз съм изгубил хора, работнико. Всички сме. Но какъв е смисъла, ако не вземем цялата помощ, която ни трябва? Здравей, Джони, аз съм Кирко. Приятно ми е, Кирко. А ти как се озова тук? О, аз съм детектив. Дойдох да ви търся. Но явно бях заловен от духовете. Аха. Дойдох да те помоля нещо. Казай. Можеш ли да дойдеш с нас след 3 дни да атакуваме? Съжалявам, но аз все още търся ганг спасителя.
И трябва да изчисти всички етажи. Разбирам. Но ще се постарая да дойда. Но забелязах, че не съм сам. Вече има цяла тълпа хора, които искат да излезнат. Мерси, Джони. Очаквам те. О, имаш посетител. Имаш ли минута? Това си е твоето място. Добре. Идвам да ти се извиня. Няма за какво. Ти беше прав. Аз ви изоставих, а можех да ви спася. Аз исках да ти предам съобщение от Марко. Джони, аз скоро ще съм на по-добро място. Не тъгувай за мен. Брат ми е умен. Ще се справите и без мен. Истинска легенда. Успех с етажите. И на вас с революцията. Още съм приятелствам за това, което направи. Успех, Джони. И се надявам да дойдеш. Ай, чао, маняци. Марко, добре дошъл в революцията.